На срещата беше докладвана актуалната здравна ситуация в страната и прилаганите мерки за справяне с коронавируса. Премиерът Борисов разпореди планът за вакцинация да бъде изготвен максимално бързо, като подчерта, че ваксините са доброволни и безплатни за българските граждани. Обмисля се стартиране с рисковите групи и работещите на първа линия. Министър-председателят изтъкна още, че е от изключително значение да се поддържа балансът между противоепидемичните мерки и подкрепата за икономиката. Тази седмица е изключително важна, защото по нея ще видим платото, намалението, дали върви. Втората седмица ще видим натиска върху болните и какво е положението. И тогава вече може да помислите за яслите, детските градини, за да могат повече хора да отидат на работа. Поели сме ангажимент на 21-ви да отвориме. Дай Боже цифрите да са такива, но най-добрата мярка, Ангелов, е броя на излекуваните да стане, да преминеме през тази война и бизнеса сам да си изкарва парите. Министърът на здравеопазването Костадин Ангелов добави, че както премиерът Борисов е изискал, полагащите се 1000 лева на всички медицински специалисти на първа линия, както в Поморие, така и в другите лечебни заведения, днес ще бъдат наредени и ще бъдат по сметките им. Не искам да чувам, че има проблем с заплащането на медицинските работници на първа линия, с лекарствата и предпазните облекла и с готовност за ваксини. Здравният министър подчерта още, че след въвеждането на разширените противоепидемични мерки за миналата седмица, за 7 дни, излекуваните са 12 070. По епидемиологичните справки като заболяемост, към настоящия момент София излиза от областите с най-висока заболяемост от 1000 случаи на 100 000. В тази група остават само две области – Габрово и Кюстендил. В национален план е осигурена пълна обезпеченост с лични предпазни средства, дезинфектанти и медикаменти като ремдесивир е налице за всеки нуждаещ се български пациент. Министърът на икономиката Лъчезар Борисов акцентира върху нова мярка за подкрепа на бизнеса, която предстои да бъде обявена през настоящата седмица. Това, което предвиждаме в отговор на очакванията на бизнеса, процедурата да бъде в процент от оборота. Този процент предстои окончателно да бъде решен заедно с работодателските организации по съответните сектори, които са административно засегнати от противоепидемичните мерки. Очакваме процедурата да бъде изключително бърза, в рамките на седмица да се подават документите и в подобен срок да отговориме с средства от НАП, които в последствие да бъдат възстановени от оперативна програма иновации и конкурентоспособност. Вицепремиерът Дончев подчерта, че схемата ще обхване всички бизнеси, които са затворени, като резултат от ограничителните мерки. Процесът на заявяване на желание за подкрепа ще е изцяло по електронен път. По време на работното съвещание, министърът на труда и социалната политика Деница Сачева докладва, че мярката за пазиме стартира от днес, като всички останали мерки на правителството в подкрепа на бизнеса и гражданите също стават да действат. Променихме условията в петък и на мярката заето за теб, така че безработни хора ще могат да се наемат вече за 6 месеца срещу заплащане от наша страна на 610 лева до края на годината и 650 от следващата година. Също така е възможно да се кандидатства от страна на родители, които са в неплатен отпуск, които отговарят на условията, а именно по доходния критерий е 915 лева на член от семейството, биха могли съответно да кандидатстват, за да получат подкрепа от държавата през Агенцията за социално подпомагане в размер на 610 лева. Вицепремиерът и министър на туризма Мариана Николова отбелязват, че по информация на бранша българският туризъм стои стабилно. Работещите в сектора са информирани, че въведените на 27 ноември противоепидемични мерки ще дадат резултат само единствено, ако всички сме дисциплинирани и спазваме разпоредбите на здравните власти. Министърът на вътрешните работи Христо Терзийски докладва, че от 13 март до 29 ноември във връзка с заповедите на министъра на здравеопазването, образуваните досъдебни производства са 3180.